Ново бижу в градската среда. С гордост представяме завършеното ландшафтно озеленяване, реализирано от община Стара Загора и градински центрове Total LC. Проектът е дело на дизайнера Лора Гедимаркова и ландшафтният архитект Биляна Димитрова. Той събира в едно модерния дизайн и древното римско наследство на град Стара Загора. В сърцето на кръговото оживява елемент от прочута римска мозайка, открита в античното селище Августа Траяна в град Стара Загора. Централната част е обградена от впечатляващия мотив, известен като бягащата вълна, характерен за римските мозайки и символ на движение, хармония и вечност. Тази геометрична вълна създава ритъм и ясни визуални ориентири за водачите, което повишава безопасността на движението. Съчетавайки история, изкуство и модерна ландшафтна визия, проектът превърна градското пространство в истинско произведение на изкуството. Дизайнът обединява елементи от два археологически източника, открити в Стара Загора – мозайките Изворът на живота и Дионисиево шествие, които са пряк исторически символ на града. Тази концепция не само че обогатява естетиката на пространството, но и подчертава културно-историческата идентичност на града, който гордо носи своето антично наследство. Чрез растителност и декоративни материали пресъздадохме античната мозайка с висока точност. Използваните видове са Евонимус японикус, Green Spire, вечно зелен бавно растящ храст, 634 броя, Берберис тунгберий, Венис, компактен храст с червена окраска, 1062 броя, Берберис тумберий, Sensation, ниско растящ храст с жълта окраска, 432 броя, Деусперма, стелящо цъфтящо многогодишно растение, 195 броя, сезонни цветя, 8640 броя, растителен килим от сукуленти, почвопокривни вечно зелени растения. Това кръгово движение вече е повече от инфраструктура. То е публично изкуство, символ на идентичност, което предлага на жителите и посетителите на града уникално пространство за визуално и културно преживяване.